Здравейте, приятели! Ние сме Великолепната петорка и се намираме в студиото на Дъвки 5 Истина или предизвикателство. До мен са великолепните Ицо, Цуро, аз съм Радост, това е Крис и Павката. Вече ни познавате. Вече видяхте едно от нашите видеа и както знаете, в тези видеа ние коментираме вашите видеа, в които вие изпълнявате истина или предизвикателство. Затова изпращайте ни ги на 5gum.bg. Приятели, ако желаете да спечелите шансът да снимате с нас клип, изпращате вашите клипове на 5gum.bg и може да снимате с нас. А сега да видим какво сте ми приготвили и този път. Ще е много лит, фем, склад. Истина. Ако можеше да си размениш живота с някоя звезда, коя щеше да е тя? Бих си разменил живота с Ал Пачино, например. Браво! Добра звезда. Аз бих си го сменил с Слънцето, защото никой няма да ме съди, че съм толкова масивен. Следващо видео. Слънцето е звезда. Верно е. Да, така е. Базика беше много... Астрономия. Окей беше. Окей, ще оценяваме ли видеото? Все пак. Първо шегата на Крис. 7. До 5-7. Така, аз видеото го оценявам 3 дъвки 5. От 5. 3 от 5 или? От 5 сме. От 5 от 5. Да. 2 тогава. И аз 2, защото нищо не виждах. И аз също 2, да, не беше много добре позиционирано, поне да си беше показал лицето. Може да е истински Ал Може да. Може да е Ал Пачино. Ал Пачино е стар. Такъв прави си пиар. Аз бих си го сменил с Ал Пачино. Вземете го във филми, моля ви се. Аз съм тук да казвам тъпи базици, няма да дам оценка. Аз давам 2 дъвки от 5. Всички дадохме 2 Двойка и ти ти даваш 2. Следващото видео, моля. Си знай на кого завиждаш? Наистина. Завиждам на доктор Дулитъл за това, че може да говори с животните. Аз и сега мога да говоря с животните. Примерно с хипопотами. Здравей, Крис, как си? Това ли ще Как си, Крис? Как се чувстваш днес? Познавам семейството ти. Та, аз оценявам това видео с 1 от 5. Защо? Обосмисли, Защо ако така? обичаш. Защо го оценяваш? Защото Доктор Долитъл е много гаден филм. Що? Защото Но Еди пък- Мърфи не е забавен. Единственият забавен от цялото му семейство беше Чарли Мърфи. Кучето. Пъха. Не, брат му. И какво искаш да постигнеш с този коментар? Да върна Чарли Мърфи от мъртвите. Чарли Мърфи не знам даже. 2 от 10. Защото не си спомням какво правиш толкова с доктор. Кой е Чарли? Говореше с животни. Говори за животните, да. На мен пък Доктор. ми харесва качеството. Отиваше да види какво ти е. Боли ма кръка. Една дъвка от 5. Аз 2 ще му дам. Добре. Харесва ми качеството. О, да. Бих си го избрала. Следващото видео. Да. Предизвикателство. Истина. Кой е първият човек, когато целуна и искаш да го направиш отново? От училище едно момче, което беше 7-ми клас, но вече по-голямо. И сега... И всъщност не искам да го направя отново, но... Тя го дразни сега само. Да. Спомниш ли си? Няма да стане пак. Това си ти. Ма в началото Какво е? казаха предизвикателство, след това истина. Да. Това ме обърка. Но пък се виждаше. Може би Ми то е предизвикателство да целунаш предизвикателство да отново. го целунеш пак. Ага, да. И той тогава Той е бил беше... 7-ми клас. Той беше тя е 7. брат, Поне не е повтарял какво. Не е изпълнил предизвикателство. Той е бил 7-ми клас преди, сега тя е трети. Някой кажа. Рече ме. Следващото видео, моля. Днеска съм ужасен. Кой е този, който си тръгна, Георг? Георг, липсващи приятел. Може ли пак? Кой е този, който си тръгна, Георги? Георги липсващи. Георги. На мен Георги ми липсва. Без пауза, без нищо. Тъй като видно изречение. Той съм сигурен. Може би наистина той е бил пишал на... си го е. Още. Кой си тръгна, Георги? Не, точка. просто ти липсва много, веднага да даде факъла. Не помисли, не се замисли за Момиче ли беше? Беше момче? Не, момченце. И аз мисля. Не знам, много хора си тръгнаха вече от тук, покрай тия клипове. Георги винаги се тръгва. Цвети Георги. Ще помоля. Не кръстиха ли пръстете? Кажи бе. Брат ми е Георги. Да, Ма не си е тръгнал. Това не си бе. Това съм аз като малък. То тогава имаше ли? Дъвки 5. Следващото видео, моля. Да спасете положението, моля ви. Предизвикателство. Пусни купче лед по гърба на някого. Ебо,
Ето. Не, изкефа на началото, пусни купче леп по гърба на някого. Искам дрон! Искаш ли да очереш? Знаете са и те вече тези два момцата? Да. И по-скоро мъже. Мъжа, Свиреше много добре, да. Да. Някой казва ли нещо в слушалото тук що? Сега бе, так му беше хубаво нещо. Много ни хареса видеото и като цяло този човек си ни е любимец на нас. Да. Говори за себе си. На мен малката. Следващото видео. Господи! Ами го е. Още един любимец. Какво животно би искал да си? Аз на мен си ми е така, като съм си човек. Всъщност ние хората сме си животни. Това, че сме най-висшата форма на живот към този момент, не ни прави по-различни от животни. Ние сме си животни и на мен си ми харесва, че съм човек. Не искам да съм друго животно. Защото може би нямаше да мога да изпитам това, което мога сега да изпитам. Какво изпитваш? А прасетата какво изпитват, знаеш? Дами и господа, това е философа на 21 век. Ницше. Според мен трябваше повече да поясни даже. Да. От него една минута да каже, аз искам да съм с човек, защото ние сме най-висшата, искам да съм с човек между другото. Форма на живот, искам да съм човек между другото. Ама той е същото момче, което беше на миналия път. Росен. Това са Росен. Росен. Да. Той обича Росен. Защо иска да е човек, не знам. Той хем се оплаква, че не го обичат, и хем казва, нямаше да мога да изпитвам това, което изпитвам. Може ли следващото видео? Така, предизвикателството е дума, която мразиш. И това е не мога. Не мога за две думи. Това как беше мразиш? Дума, която мразиш, кажи дума, която мразиш. Не мога една дума. Не мога една дума. Тя го направи като Тя атлетите дете пишат как си заедно. Това трябваше да го снимем 24 май, когато има най-омразна дума. Не мога да го снимам. Не мога. Коя е твоята любима най-омразна дума? Христа? Не искам. Не мога. На мен пък жената ми хареса. Да. Навърши вид. Забавна е много, интересна е много. Нали допада ти? Какво? Аз бих се оженил за да навърши вид. Много е готина. Да. Как е цеца готина? Но не мога. Следващото. Че вече жене това. Истина. Попълни твърдението. Мразя да ставам сутрин. Не е живяно детство. Искам да ставам за работа. Не, няма. Мразя. Мразя капитализъм. И накрая за такъв одобрителен смях. Мразя да... Вие какво мразите? Да ставам сутрин. Да не ям. Личи си. Мразя хората да си водят децата на работа. Антонио. И той маска. И си сложил, да, виж какво си сложил. Следващото видео, моля. Следващото по-бързо. Oh my god, that's Jason Bourne. О май гад. Джейсън нещо. Да, Джейсън Борн. Комбинираме две мемета с голяма дама, която се обръща и гледа към камерата с музиката. О май гад, that's Jason Bourne. Много добра полза на мемета, приятел. 2 в 1. Кой го прави това, освен Джейсън Борн? Някои хора могат и трифа да направят. Не чакам да не си мисля, че... Местан да забира беше застанал. И къде седи? Естествено. То нужно е да пише Хората, които правят мимс, са алкохолици. Мемета. Всичките ли? Както и да е. Следващото видео, за да влизаме в спор. Обичам казвам мемета да драза хората. Новото предизвикателство да сготвим нещо вкусно. Това пица ли е? И любимо е пица, а след това, разбира се, и любимите ни дъвки. Не се мазаш или не знае как. Мислиш, че просто бе сложил леблебия в една тенджера и две яйца отгоре. Човек, това беше цеци, нали?
Да. Не изучеше. Същата най. Да. Човек, тя направи всичките. Тя с един рафта, човек минава на рафта, както и те. Дъвките. Те събрали всичките неща, слага 2 яйца. Пица! И любимите ми дъвки, искам дрон дъвки. Айде, Крис, закривай. Аз не закривам, приятел. Аз заграждам. Това беше ужасно. Добре, приятели, това беше от нас. Благодаря, че гледахте. Аз бях Кристиан Шаританев, до мен Павката Колев, Рала Тодорова, Синей, Цуро и Цака. Ако желаете... Аз съм брати! Брати, извинявам се. Ако желаете и вие да участвате в тези клипове, или да спечелите изключително яки награди, или да снимате по един клип с нас, по-отделно, отидете в сайта на 5gun.bg, изпратете вашите предизвикателства, истини или всякакви клипове, за да спечелите. Това беше всичко от нас. Чао и до следващия път! Чао! Чао! Аз отивам да си изям оризовка.